הרב, רציתי לשאול על הנושא של המסמך, Рав, исках да попитам за избора на темите на този документ. Равни като един, няма силен другар, има силна група. Защо силата е в отношението в групата? Защото всеки един не е силен. Няма нещо, с което може да бъде силен. А само когато цялата група, когато всички се придържат към една цел, една сила, едно желание, една посока, според това се измерва силата на групата. Когато притегляме силата на мъжта, това е по отношение на човек или по силата на групата? По отношение на групата. И тогава какво е човека, ако всичко е по отношение на групата? Всеки един се оценя според групата, цялата група според нейната цел, нейната особена цел. Още веднъж, какво е тогава това другар в групата, ако в крайна сметка всичко се измерва по отношение на групата? Степента, в която той се отменя пред групата, степента, в която той иска да бъде с тях, според това групата се състои. Какво всеки добавя към силата на групата? С това, че той отменя себе си и отменя останалите. Защо отмяната на човек дава сила на групата? Ако аз отменям себе си, защо това дава в групата по-голяма сила и мощ? Защото имаш сила, която действа против посоката на групата. И ако тук всеки действа, няма група, има само индивиди, когато всеки един дърпа към себе си. Именно така, как да преминем от индивидуалност към група, как да се отнасяме към живота като към група. Как става прехода в човека, когато той представя да се отнася към себе си като към индивид, като към единица, а себе си като вътре в група, изобщо по отношение на групата. Той започва да усеща, че цялата реалност е всъщност неживо растително животинско ниво и всички се намират в едно тяло. И ако гледа така на тях и желае да се свърже с тях, тогава според това той така той ги цени. Това, че не е 1 милиард или един, а мисли за всички като едно, защото така е наистина. Тогава какво се получава? Какво означава човек се развива, ако изобщо няма разчет с него, а само по отношение на него към групата? Това е неговото развитие. Той е един от всички и той организира всички, дава сила на обединението на всички и за сливане с Твореца.